Нито един кандидат за обществен посредник на Шумен 3 дни преди крайния срок. Това е трети опит да бъде избран омбудсман, след като вече година постът е вакантен. Има достатъчно време до 15 февруари, така че ние очакваме да бъдат депозирани такива документи. Институцията на омбудсмана вече е утвърдена като трети стълб на местното самоуправление и не бива да се отказваме от нея, каза в предаването в обедната почивка бившият обществен посредник на Шумен Иван Капралов. Ние не търсим служител в общинска администрация, който да го играе отдел жалби. Напротив, ние търсим човек, който да въплащава разбирането, че институцията на омбудсмана е институция. Дори и да не успеят сега общинските съветници. Първо апел към тях. Знам, че сте отговорни хора, ще успеете. Просто не тръгвайте към идеята, че това е проблем и е по-добре да се закрие институцията. А че омбудсманът улеснява връзката на гражданите с администрация и действително носи полза, смятат и шуменци. Собствено ходил при Капралов и ми е помагал. Работя в социалната служба и много често идват лица, които го търсят. След като го търсят гражданите, значи има нужда. Досегашния Иван Капралов, мога дори да спомена името, защото немалко неща е направил за хората, които са имали нужда и си мисля, че това е напълно необходимо. Мисля, че трябва да има, щом ще решава проблеми, значи да. Комисията за избор на омбудсман ще се събере на второто си заседание на 16 февруари.